Като професионалисти в сферата на дигиталния маркетинг, ние от GetSeo умело създаваме реклами в Google, които продават. Нека ви разкрием методи от нашата кухня, които биха помогнали на всички да разберат начина, по който работят рекламите. Семантично таргетиране. Какво е това? Тази функция позволява на Google да показва рекламите ви на потребителите, които търсят синоними или свързани с вашите ключови думи термини. Защо е важно? Позволява ви да достигнете до по-широка аудитория и да увеличите обхвата на кампанията си. Разширение на рекламата. Какво е това? Това са допълнителни елементи, които можете да добавите към рекламите си, като например телефонен номер, местоположение, оценки или допълнителни връзки. Защо е важно? Подобряват външния вид на рекламата ви, предоставят повече информация на потребителите и могат да увеличат кликанията. Това са част от хитринките, които прилагаме в GetSeo, знаейки, че така рекламите на нашите клиенти ще достигнат до желания резултат по-бързо, отколкото са очаквали. Просто се свържете с GetSeo и ние ще създадем Google рекламите, които ще издигнат брандът ви.